Здравейте, хора! Днеска не знаем какво ще правим. Ще събираме още охлюви, ще направим и други поредици, как им даваме храна и как се грижим за тях, ако намерим. И надявам се да не намерим болни охлюви. Да, защото ще бъде много трудно да ги направим. И току-що намерихме. Току-що се усетих, че преди ето този телешир съм го забравила и го е наваляла дъжда. Сега ще пробваме дали ще рисува. Наваляно. Рисува? Обаче много мокренско. Като истинско море. Хайде сега да събираме охлюви. Нора, събира. Почва да събираме охлювите. Ето синят. Събирайте по два на ръка. За да ви е по-бързо. Ако ви е гнус, ще събирайте. Мене не ме е гнус. И мене не ме е гнус. Ние все пак им помагаме. О, не! Една бременна майка, дето мън се родила бебето и иска да избяга. Ми върния. Аз съм оператор, не мога да типам. Айде, мамо! Мрамче! Внимавай, че може да й откъртиш главата. Не да я откъпя. Гледайте колко охлюви. Даже един баща е тръгнал да си тръгва. Да. По-добре да направим друга част, дето е празна просто. Такава си част. Дето няма нищо на нея. А ние не трябва ли тези охлюви сега да ги преместим ето там? За да не бягат. Ама няма как да не бягат. Те са охлюви. Знаеш ли си? Един охлюв пръдна. Не го пипай. Не пипайте охлювите си много рязко, защото може да ги убиете. Операторе, моля.